От 1986 година не е извършван ремонт на сградата, в която се помещават две учебни заведения – Природо-математическа гимназия Емануил Иванов и начално училище Свети Климент Охридски в Кюстендил. От началото на месеца обаче е започнато цялостно обновяване на учебният корпус. Подмяна на ВИК инсталацията, подмяна на отоплителната инсталация, частична подмяна на ЕЛ инсталацията. В началното училище трябва да се смени дограмата, защото в нашето училище е сменена дограмата. Наново ще се направи саниране на училището, защото това саниране, което е правено 2004 година, се установи, че не е качествено, а е много тънка самата там санировка, самия материал. Задължително ще се направи ремонт на покривите. Защото този покрив, който се намира в централната ни част, сега в която се намираме, е пукнат на две места и тече. А отдолу, отгоре ще се свалят соларните батерии за отопление. Ремонтът е на стойност над 2 милиона и половина лева и е финансиран по оперативна програма Региони в растеж. Нещо, което действително ще бъдем доволни, е обособяването на кръгове за отопление. Т.е. когато работи басейна, защото басейна от две години не работи поради финансови неразбори, когато работи басейна, няма да отопляваме цялото училище, басейна ще си работи сам и ще бъде отопляван сам за себе си. Предвижда се ремонтните дейности да приключат септември 2018 година, а до тогава ще се съобразяват с учебният процес. Сега майсторите работят много сериозно. И тегната идея е до септември месец да бъдат направени класните стаи, т.е. сега се извършва шпакловка на стаите, след това ще бъдат боядисани, след това ще се махне подовата настилка, ще се сложи нова подова настилка, ще се подменят вратите и се надяваме, че до 1 септември или в крайен случай до 10 септември това нещо ще бъде свършено, за да може ние да влезем за 5 дни. Да изчистиме стаите, да подредиме чиновете и на първа така това ще се случи, т.е. да можем да влезем в училище, да имаме бяла дъска, чинове и столове. Директорката припомни, че подмяната на дограмата на учебното заведение през 2004 година не е дала отражение на учебният процес и увери, че ремонтните дейности през предстоящата година също няма да възпрепятстват учебните занятия.